Аз беги и днес ще снимам на Minecraft Livebot. Не знам, защото отдавна не съм снимал на Livebot и мисля сега да снимам. Между другото, май ще спра да снимам на това Minecraft оцеляване. Не знам защо, но просто така си реших да спирам с поредицата. Сега, кого е да играем? Май да се запътим на What? Esports. Skywars. Откъде има някакъв нов. Хайде да го пробваме. Добре, хайде. Хайде бе. Добре. Ладно, значи ще влезем. Добре. Малко бавно започва, но това не е проблем. Добре. О, това май ще ми крашне. А не. Добре. И... Capture what? Къде сме сега? И... Какво е това? Къде започваме? Survival Games. Adventure. Но... Къде започваме? Краш. Да има бели очи. Това... Момиче ли е момче? Какво става? И какво се прави тук? Хотрок. Ооо, демонче. И какво се прави тук? Ооо, Спайдермен. Ей, Спайдермен. Може ли да пускаш паяжина? Ей, Спайдермен. Спайдермен. Спайдермен е. Ей. Приятел. Къде си? Ей. Спайдермен пауър. Спайдермен пауър. Какво става? Какво става? Маче. Гадост. Гадост. Болен съм. Ще умра. Добре. Но как мога да се върна? Компаса. Как мога да се върна? Не мога ли да се върна някак? Искам да се върна. Чакайте малко, хора. И добре, ето ме, хора, върнах се. О, защо не ми зареждат чънковете? Добре. Сега да не влизаме в този тъп сървър, защото това не знам какво е. Не ми се занимава. Айде да се пробваме път в Survival Games. Какво ще кажете? Quick Play. Добре. О, fuck is this? О, мога. Значи сега ни показва къде. Добре, видях. Ооо. Но нека се направи между другото. Така да те телепортират. Все едно. Ето тук има честове. И започвам. Танкове! Омага. Каква тя? Тя се качат. Чакай, там момиче ли е? Z. Не знам какво. Хей! Шо? Хей! Приятелю! Хей! Никой не ме млади човек. Бел. Омага. Тук чунковете. Добре. Тук нагоре има нещо. Знаете, че бягам, но не мога да се сражавам с тях.
чакам да има нещо. Чест. Чест. Къде има чест? Знам къде има чест. Тъпо. Има честове. Помощ. О, мога. Аз мога ли да вляза? Или не? Добре. Аз май не мога да вляза. Де. О, така. Тия дупки подсказват нещо. Не знам какво. О, чест! Чест! Може ли да се взема един блок? Не. Ох, аз нямам да мога да се скача. Чакай, аз мога ли да го взема така? Аз не мога да го взема. Добре. Ще малко нататък. Айде ли? Можете ли? Не мога го това. Гадост. Ужас. Сега ще трябва да се връщам. Но някой ще ме нападне. Малко ме. Тук има това човека. Аз нямам нищо. Омъкъй! Там се гонят. Тия да са... Тимове. Тия май са тим. Омъкъй. Те хора, тима аз съм... До там. Те са ме видяли. Добре. Ох. Добре. Не. Ще взема това. Всичко ще взема. Бързо. Най-малка. А така. Ще лесна. Ще ги пребива. Аз се клещи. Кому? Излязох. И добре хора, ето ме. Май дисконектнах без дискъм, като ме убиха и натиснах на основно меню и сега трябва да чакам докато ми влезе. То. Сега убиха ме. Аз мисля да не съм там. Айде да влезем една игра в Skywars. Добре, ще успеем. Но успеем. Но ако се направи така, да телепортирва да видите къде има честове, какво има. Но ако сме го направили. Ако искате и вие можете да си го намерите това IP на този сървър, защото аз не го знам, само един мой приятел ми го написал. Не мога сега да ви покажа как се казва IP-то ми. Просто можете да го намерите в интернет. Добре. Значи два са отворени. Тук ще ляза. Добре. Какво? Сега ще има телепорт. Искам да се отворя честа. Искам честа. Отвори го? Не. И какво? Мога. Добре, ето. Аз май на той съм бил. Мога ли да го отворя това? Не. Паднах! Добре. Боже. Бързо. Ще си взема тук всичко. Но яйце. Добре. Ще взема и тая брадбичка. Просто може да ми потрябва. Аз тук с тия брони нещо нямам късмет. Тук май... да, ето това чест. Добре, май някой умря. Само един лък ми трябва. И са до там. Да не ограбят нещата. Това са моите неща. Аз имам понят остров. Сега дано да има лък. Моля ти се. Ще взема и тия неща. Блокчета ми трябват 100. Задължително. Никакъв късмет. Сега ми трябва само един лък и са до там. Защото аз имам достатъчно стрели. Докато не ме вижда. Добре. Чакайте. Не, там бе! Айде. Защо?
Защо ми се поставят? Сега не ме нацелят с нещо, че... Той там е литра ли, бе? Той излетя. Омага, бе! Може братата да взема по повече, но... What? Ще мога да го убия. Трябва да си махна това тук, защото малко... Какво стана? Аз съм ред, зелен. Омага! Тия нещо се сбиха. Ох... Да не го минахме. Няма нещо. Да влеземе тук. Вип. Аз съм вип. Защо? What? Присна да затворя частта. Ай, съм да се отворя частта. Се отваря. Добре, видях ги. Той е мап. И него съм играл. И сега го играх. Уау. Нещо ще чупата. Нещо си. Добре. Оп. Добре. Какво прави той там? Къде отиде той, бе? Тако нещо, приятелче. Кога започваме? Oh my god. Стив. Кото е Стив, бе? Малко се дразня. Отвори ми. Омага. 15, 14, 13, 12. Едно. Уй! Брат, шах падна. Еднага и да умра. Ох. Трудно така да натискам бързо. Може би някой път мога да се прехвърля от моя канал на компютъра и да снимам там. Както вие си решите. Оу. Аз мога да седя така или не. Ще се съзволя, защото тя е малко по-силно. Така. Си взех тук работите. Тук работи. Не. О, аз мога да отида тук. Ако мога. Аз мога ли да отида? Ей, нашият... What? Умирай! What? Как тичат?